Българската социалистическа партия, но да затворя тази тема и да представя моите гости. Ирена Тодорова и Георги Проданов са тук при мен. Здравейте, добре дошли. Здравейте. Умотах се тотално. Първо да кажем отново, да не оставяме в зрителите някакво съмнение. Имаме ГЕРБ СДС, първа политическа сила, която води преговори с номинация Рая Назарян, която до момента е отхвърлена. След това са Движението за права и свободи в 50-я парламент, вече втора политическа сила, след това се продължаваме промяната Демократична България. Категорична опозицията няма да участват в преговори. БСП ги чухме, Възраждане, Величие. Между другото, отправихме покана към всички политически формации в 50-я парламент да ги включим в кратки блиц разговори от парламента. Единствено БСП се отзоваха. Възраждане, които не знам дали колегите ми имат връзка в момента с тях. С Величие също има някакъв отговор, обаче и с тях нямаше до последно връзка. Сега ще видим кого ще включим финално. Повиждате в момента. Заседанието, между другото, е прекратено, да го кажа и на вас. Силви Кирилов го видяхме на кадъра, каза нещо на микрофона и заподозрях наистина, че това може да е развой. Да, утре в 10 часа продължават да правят опит да изберат председател. Влизаме ли пак в онази парламентарна криза с едно заседание в рамките на 7 дни, защото не може да се избере председател? Ами, ние така или иначе се намираме в политическа криза и излизането от нея преминава през множество други подкризи и тяхното овладяване, така че най-вероятно ще гледаме подобен сценарий на предишния парламент. Това, което обаче ми прави впечатление от кадрите, които току-що излъчихте, че ние за пореден път виждаме в Народното събрание един случайно попаднал политически елит, който не се занимава с политика, се занимава с някакви други конюнктурни, междуличностни, ако искате, ако щете, естетически проблеми. И това, което ние виждаме, че се проиграва пред всички нас, е всичко друго, но не и политик. И затова анализът ни е особено затруднен. Слушам представителката на БСП преди малко, която използва едни клишета от сорта разумни политики. Аз обаче продължавам да не разбирам какви са отликите в политиките на всички основни политически партии. Виждаме един лидер на нова политическа партия, като този лидер на Величие Марко, който също изглежда случайно попаднал и неподготвен за политиката, защото за първото заседание закъснява и не може да положи клетва. Тоест, този панаир, на който ние сме свидетели, да, води до подобни кризи, води до подобни ситуации, които редица експерти, юристи, политолози не могат елементарно да разтълкуват. Защото това е всичко друго, но не и политика в момента. Господин Проданов. Дано да не прозвучи пресилено, но аз забелязвам някаква паника в това Народно събрание. Паника? Паника. Паника и то, нали, невидим паника, разбира се. Спотаена паника, която ги кара да повтарят модели от преди това, защото са им познати. Модела с това, че дълго време няма да избираме или няма да изберем най-видимото председател на парламента да бъде от първата политическа сила. Паника в изказванията, в откриващите изказвания на лидерите на парламентарни групи, които повториха абсолютно същите така, самонаказвайки се и самобичувайки се, тези, които сме слушали вече многократно в предишните къси народни събрания. Последното, което беше в изказването на дамата от БСП, абсолютно потвърждение на това. Липса на идея за политическото, което каза и колегата, липсата на идея за това, че могат да предложат нещо различно, да предложат различна посока на развитие на сегашната ситуация, въобще да предложат ясен отговор на въпроса, ще има ли правителство. По-лесно ли е в този смисъл това поведение на отрицание? Ами, за мен това е точно израз на липсата на въобще представа, на идея и на смисъл в тези хора. Никой не поне може да генерализирам, никой не се е опитал да си даде отговор на въпроса какво правим, защо го правим, до кога ще го правим в този парламент. Тоест, каква е целта на това Народно събрание? Тези хора участваха на избори, бяха избрани. Не виждам, освен заявките, да, политики, някакви политики, някакви неща за в бъдеще, реална представа къде се намират и защо. Някаква стратегия, някакво планиране, може би в предишния парламент имаше по-голяма връзка с, да го наречем, кораба майка. Тоест, има необходимост приемане на закони, за да вземем едни пари от Европейския съюз по
плана за възстановяване. Имаме необходимост от приемане на еврото. Сега тези неща ги няма. Сега имаме говорене, че ситуацията е лоша, хората не гласуват, ние трябва да се поправим, ние трябва да водим политики. Никаква конкретика, което за мен е предвестник на някакъв много сериозен разпад. Сега да влезем още по-дълбоко в конкретика вече на политическите заявки. Изненада ли ви хода на Има такъв народ да кандидатират, т.е. да имат своя номинация за председател? Доцент Силви Кирилов беше номиниран за председател на парламента и дори във второто прегласуване, когато, пак казвам, чисто журналистически, вътре в себе си прогнозирах, че е възможно, след като са видели първото гласуване, че доцент Силви Кирилов няма достатъчно гласове, направили са чисто политическия ход да имат и своя кандидатура. Т.е. да са относително, нали, така, чисти в поведението си на политическия терен, че ще подкрепят Райан Азарян. С оглед и преговорите, които продължават, уж ще продължат с ГЕРБ СДС. Изненада ли беше това, че те пак не я подкрепиха? Според мен не. Има такъв народ. Играят една много сложна игра на обтягане на максимум на нервите на Борисов и на Пеевски. И в крайна сметка аз мисля, че те ще се договорят и ще подкрепят и кабинет и ще изберат председател на Народното събрание. Може би това поведение на Има такъв народ е необходимо, за да успокои до някъде страстите и на собствения си електорат. Тоест не можеш веднага да попаднеш в прегръдката на Пеевски и Борисов. Вероятно трябва да има един по-сложен нюанс на разиграване на политическите карти. Освен това, на мене ми се струва, че това е и част от претенцията за определен тип сила на Има такъв народ, като необходимия фактор за съставяне на кабинет, за да искат по-голямо, ако щете, разпределение след това и при местата, министерски постове, замминистри, хора в регулатори и така нататък. Тоест, това изглежда като извиване на ръце до някъде. Не трябва да подценяваме и ролята на величие. Аз продължавам да смятам, че ако се стигне до някакъв кабинет на малцинството само от ГЕРБ и ДПС, което на този етап не изглежда възможно, да има наистина ни плаващи мнозинства и величие също да се окаже част от тези, които подкрепят редици политики на един нов кабинет. Господин Проданов, по отношение на Има такъв народ, но и на величие, ще ми е любопитно какво мислите по вие. Значи, по отношение на излишния за мен, излишната процедура по избора на председател на Народно събрание, ако погледнем чисто сценарийно, да, може би усложняването на тази процедура е начин да се намери един предварителен отдушник за едни следващи преговори за съставяне на правителство. Също всички се така концентрираме върху Има такъв народ като потенциален партньор в едно бъдещо управление, доколкото обаче те са доказано непоследователни в позициите си. Не съм сигурен доколко биха били желани и доколко би могло да бъдат считани за устойчив участник в едно следващо управление. За мен величие са партия, която... Извинете, величие не са партия. За мен величие са така една група хора, които попаднаха случайно в парламент и те тепърво ще разберат първо къде са попаднали, второ какво може да им се случи, трето колко са зависими. Защото ако другите хора в парламента имат за тях партии, това означава определен тип подкрепа, определен тип общности, тези хора са... Предполагам, че една част от тях се запознаха съвсем скоро помежду си. Тоест, там го няма и момента на личната идея, на личната така, на споделения смисъл. Така че всичко може да се случи с единение, може да се окажат и... Величие. Така, извинявайте, с величие. Значи, така ми е влязъл този лапсус. Нищо, аз обърках с една друга формация преди един час, така че беше всичко може да се случи, да, с величие. Със сигурност това, което не мисля, че ще се случи с тях, да се превърнат в политическа партия. Добре, ще ви помоля за търпение да останете в студиото, за да завършим с вас предаването и своя анализ. Буквално един блиц разговор сме планирали с Георги Георгиев от Възраждане, който трябва вече да е... Да, виждам го, че е пред камерата ни в кулуарите. Здравейте, господин Георгиев. Надявам се, че ме и чувате добре и аз да ви чувам. Здравейте, аз ви чувам. Чудесно, да. Добре, господин Георгиев.
Сега няма избор на председател. Заседанието продължава и утре. Имаме призиви от Пеевски, лидера на ДПС, за смирение. Най-правилното е първата сила да получи шеф на парламента. Вие кандидатирахте Петър Петров, адвокат Петър Петров от вашата група за председател. Той обаче не събира гласове. Възможно ли е да видим от вас крачка назад? Дори като го казвам, се очудвам това да се случи, но все пак да ви попитам какво ще бъде вашето поведение през утрешния ден. Ще има ли промяна? Вие знаете много добре, че ние от Възраждане сме ясни и категорични. Няма как да направим не крачка назад, дори крачка в страни няма как да направим от нашите позиции. Така че българските граждани, които са гласували за нас, очакват такова поведение. Ние ще имаме такова поведение пред цяла България. Ние отново най-вероятно ще издигнем наша кандидатура утре на предстоящото заседание. Предполагам, че промяна в номинацията няма да имате. Пак ще си адвокат Петър Петров. Петър Петров беше днес нашата номинация. Сега утре може да ни изненадате с някой друг, така ли? Ръководството ще преценя. Аха, добре, ще изчакаме тогава. Аз не знам дали има право да бъде един и същи човек кандидатиран два пъти. Това е тънкият момент. Ами, ще го проверя това нещо. Позадачавам се и аз сега, като ми го казвате. Да, не съм сигурен и за това... Да, не съм сигурен и точно заради това не мога да твърдя, но нашата кандидатура е Петър Петров. Добре. А кой би бил другия? Днес. Другия кой би бил? Ние сме предлагали Цвета Рангелова като председател на Народното събрание, така че тоест, може тя да поеме тази позиция. Но, естествено, тя е много добър юрист, но за сега остава Петър Петров. Добре. Сега, искам да ви попитам и още нещо. Възраждане, вижда ли възможността, варианта експертен кабинет или както е по-модерно тук от два дни да се говори правителство на споделената отговорност като реалистичен? Не, аз такова нещо като експертен кабинет не бих казал, че е вариант, защото зад него трябва да стоят политически формации с политически позиции и няма как да наречем едно правителство експертен кабинет при положение, че е подкрепено от определени политически формации. Тоест, това е само маска за пред хората, че евентуално един такъв кабинет може да работи в полза на интересите на България. Реално той ще работи в полза на политическите формации, които го подкрепят, така че това за мен е маска за пред хората, не само за мен, но и ние от Възраждане смятаме, че това не е вариант. Добре, тогава ще ви попитам по другия начин, защото ето той за нас, журналистите се отварят различни варианти на задаване на въпроси. А правителство на споделената отговорност, възможно ли е за Възраждане? Не, няма как да има такова правителство. Няма защо? Как да споделим отговорност с хората, които разграбиха нашата родина. Да, обяснявам ви, точно това ви казвам. Защото няма как да застанеме заедно с хората, които разграбиха и унищожиха нашата родина и не доведаха до това състояние, че българските граждани да не излизат да гласуват. Реално демокрацията на тези избори беше смъртоносно ранена и заради това ние няма как да застанем до хора, които доказаха, че са неспособни да управляват нашата държава. Точно заради това няма как да има такова по този начин оформено правителство. Ето давам ви пример. В момента ще има избори за общински съветници в неделя в град Хасково, в община Хасково, където призовавам всички граждани да излезнат да гласуват, за да може да има по-голяма легитимност в общинския съвет в Хасково. По същия начин трябваше да излезнат на държавата да гласуват. Само ще ви помоля да се изслушваме. Сега, Хасково и общинския съвет и гласуването да го оставим настрани, да видим какво се случва днес в българския парламент. Това е водещата тема. Извинявам се, че ви прекъсвам, с уважение към вас подхождам. Обаче тук ви връщам на онези, които казвате, цитирам, са разграбили, ограбили и накарали българските граждани да не излизат навън и вие няма да управлявате с тях. Същевременно обаче онези български граждани, които излязоха и гласуваха, отредиха точно тези, които вие цитирате по този начин с квалификации, да бъдат по-голяма политическа сила, отколкото е партия Възраждане. Какво е вашето обяснение? Всъщност означава ли това, че вие сте сами и няма с кого да си партнирате? Нито като опозиция, нито като евентуално формация, която ще получи трети мандат, ако президента реши, разбира се.
Това времето ще го покаже и ще стане ясно в парламента от решенията, които ще се вземат в бъдеще. От сега аз не мога да кажа, че никой няма да се партнира с нас. Напротив, ние се партнираме с другите опозиционни партии в парламента. Кои? Така че не виждам проблем в това отношение. По политики, по определени политики, ние винаги сме се партнирали, сме го доказали в предходните парламенти това нещо. Въпросът е сега, първо, да минат решаващите гласувания като избор за председател на Народното събрание. След това да видим дали ще се състави кабинет и след това ще видим с кои политически формации ще работим заедно за по-различни законопроекти. Законопроекти, които са важни за българското общество. Дори ние днес вкарваме такъв законопроект. Кой той? Я ми кажете. Стана ми интересно. Още първия ден вкарвате законопроект. Какъв е промяна той? Промяна в... Да. Точно така, промяна на изборния кодекс за ограничаване на броя на секциите в извън Европейския съюз за гласуване. С мотив? Какъв е мотив? Че трябва да се върне старото състояние, което беше изборния кодекс, защото трябва да бъдат ограничени броя на секциите. Виждаме нещо, което е недопустимо в в момента да се получава, че в страни извън Европейския съюз има масово отваряне на секции и гласуват граждани, които ние, примерно, при срещите ни с нашите граждани на тези парламентарни избори, гражданите бяха възмутени от това поведение, че има много хора, които гласуват извън, които са в държави извън Европейския съюз и гласуват в секции, които се отварят прекалено много секции. И това трябва да бъде ограничено. Ема те като имат българско гражданство, как да не гласуват? Нали? Това е задължение. Даже вашия лидер днес каза, българските граждани не изпълниха своето задължение, отказаха и се усмихна и каза какъв, че е абсолютен оксиморон, нали? Това, което и самия той казва, но е факт. Тоест, ако има български граждани в чужбина извън Европейски съюз и имат право да гласуват, как ще ги ограничите? Това не е ли нарушаване на конституционни права? Не вземам позиция, питам. Логично, юридически въпрос е това. Да. Това ще отговорят нашите юристи, щом е юридически въпрос. Рано, много скоро вие ще го разберете това нещо. Да, законите се ще променят. Ще обосновем ясно позицията си. И се гледат тези закони от юридически експерти. Благодаря ви, господин Георгиев. Тепърва ще видим какво ще е поведението на партия Възраждане като опозиция в този парламент. И ако пък третия мандат стигне до вас, който трети мандат е по избор на президента, да видим с кого конкретно ще си партнирате, защото не ми дадохте отговор на този въпрос, с кои други партии от опозицията на българския парламент може да се колаборирате по различни теми и въпроси. Благодаря ви. Георги Георгиев от партия Възраждане. Някакъв коментар има ли, който бихте искали да направите, мили гости? От гледна точка на това, което каза господин Георгиев от Възраждане, нали можем два извода да извлечем. Един е безспорно, че Възраждане са сравнително последователни в тяхното поведение в последните няколко парламента. И изглежда, че ако има някаква отявлена опозиция в това Народно събрание, тя по-скоро ще бъде именно в редиците на Възраждане. От друга страна, обаче, за пореден път лъсва тази неподготвеност от гледна точка на прокарване на редица политики и закони. И мен ме изненада, между другото, слабостта на аргументите, с които си служи депутатът от Възраждане по повод промяната на изборния кодекс. А иначе, ако трябва да сме максимално прецизни, аз мятам, че и новото Народно събрание е една от задачите, с които трябва да се захване от такси, освен тези, които са, разбира се, повече от необходими, е промяната на този изборен кодекс, защото той безспорно има нужда от... Да, това е факт. Въпросът е доколко наистина експерти се наемат, за да правят законодателна инициатива да променят кодекс. Аз затова казах, че изобщо не вземам ничия страна. Въпросът е, ако някъде има наистина нарушение, едни хора гласуват без да имат това право. Добре е, т.е. да се разкриват секции без основания, добре, но не съм сигурна, че там е проблем в рамката. Ами, то там има много подводни камъни, нали? Безспорно доктор Пронов е по-голям специалист по технология на изборния процес от мен, но само една скоба, естествено, при му дам думата. Гражданите в чужбина, българите в чужбина имат правото да упражняват своя глас, най-малкото, за да не къса българската държава връзката с тях. Защото в един момент те могат да решат да се върнат в България. Тоест, недопустимо е въобще дискусията по тази тема да се отнемат избирателните права на българите в чужбина. Господин Проданов. Абсолютно глупаво
първо законодателно предложение на Възраждане, което повтаря старите клишета и на ВМРО, и на други партии, че хората от Република Турция, българите в Република Турция не трябва да гласуват, българските граждани. Предполагам, че нямаше да имат проблем, ако в Москва имаше повече секции, нали, ако продължим ниското ниво на изразяване. Вижте, имаме много сериозен проблем в... Вижда се и в говоренето на горките хора, които са застанали пред камерите, и в лидерските изказвания, т.е. в изказванията на председателите на партиите, връщам си думата лидери назад, в момента тази маска, която се опитва да бъде предложена с идеята, че експертно правителство, широко коалиционно, широко никакво, всъщност прикрива това, за което говорих преди малко, едва прикритата паника от изчерпването на идеите, от изчерпването на стремежа тези идеи да бъдат супер оригинални, супер стряскащи, впечатляващи и решаващи. Ние в момента имаме нещо, освен, разбира се, изчерпването на така представата за политика, имаме изчерпване на лидерството. Това е нещото, което може да скъса този гордият възел. Една скоба, имало някога, импровизирам, един възел толкова здраво завързан, че никой не можел да го развържи. Най-накрая минал там един Александър Македонски, който бил тръгнал да завладява света, който развържил възела, щял да завладее света, и той го срязал. Проблема го свеждам именно до този момент. Лидер, който да среже този възел, или лидери, които да определят едно, две, три, пет неща, които се случват в следващите няколко месеца. От това имаме нужда. Не от витиевати идеи за някакви експертни, полуекспертни, мегаекспертни правителства, от такива екзотични идеи, които ще ли да принудят или да ограничат гласуване. Имаме нужда от сериозен разговор от хора, които могат да ударят, ако щете, по масата. Но аз не виждам, за съжаление, хора, които в момента поради всякакви причини не е въпрос на на средата, въпрос е на лична мотивация. Хора, които имат лична мотивация да го направят това нещо. Хора, които да срежат този възел, т.е. да влезе някой да предложи нещо категорично. Да го предложи открито, за да не оставаме с впечатлението, че има някаква договорка между Борисов и Пеевски, която трябва с действието на ИТН да мине под масата, или нещо друго, което трябва да се случи. Защото дори да има такова нещо и то дори да се случи, резултата сред обществото и начинът, по който го възприемат гражданите, ще бъде същия този, който беше на през избирателната активност на тия избори. Тоест, хората няма да останат с впечатление, че нещо се случва в посока промяна на политиката и в промяна на идеята, че България трябва да се придвижи по-активно и в по-така споделена посока. Финален въпрос имам към вас. Слушам ви, разсъждавам и се чудя на какво ниво е българския парламентаризъм, погледнато през пленарната зала на 50-тия поред български парламент, защото мен вече спря да ми е смешно. И разбира се, не ангажирам никого със своето мнение, но усещането сякаш у мен и в една част от моите колеги е точно това. Не е смешно. Вече не е забавно. Дори не е интересно да следиш тези процеси. Защото един път са предвидими и втори път знаеш, че отново водят към вероятно урните. Дори вече не е политика. Това е проблем. Ние в момента сме в пленници на чисто така личностно надиграване в някои моменти или неща, които са от нивото на телевизионно шоу. Жанра обаче какъв е? Жанра е по-скоро какво можем да предложим, което да бъде оригинално и с което да затрудним максимално другите. Какво по-странно можем да измислим като екзотика, което да впечатлим публика, да впечатлим останалите. Процедури, по които елементарно да има някакъв консенсус от типа, ако щете избора на това, както винаги е било председател на парламента, да бъде представител на най-голямата политическа сила, се усложняват. За Бога, няма никаква особена ценност в това председател на парламента да бъде някой конкретно. Много пъти се случва председател на парламента, го няма, някой от заместниците поема.
моля ви само да... Финалът е за вас, но да задържим, за да чуем продължаване на промяната Демократична България, които дават трибунка в този момент. Започва Кирил Петков, Асен Василев, Николай Денков и други представители от коалицията Продължаваме промяната Демократична България. Виждаме вече и Атанас Атанасов, другия лидер. Здравейте! Това, което казахме от самото начало след изборите, го потвърждаваме и днес. Продължаваме промяната Демократична България ще бъде ясна опозиция, ясна проевропейска опозиция, където ще се борим за всичко, което е по пътя на България за Европа и за всичко, което е антикорупционно. Всяка кражба, която видим, ще осветяваме и няма да разрешим България да се върне в старите времена, които всички си спомняме в недалечното бъдеще. Тук важно е недалечното минало. Тук важното нещо да се каже е, че господин Борисов да не прехвърля отговорността на другите партии. Той е първа политическа сила в момента. Заявяваше през цялата кампания, че ще бъде водеща, стабилна партия за управлението на България. Сега трябва да демонстрира, че за тези думи е имало някакъв смисъл. И второто, следващия път, когато събори поредното правителство и не си спази оговорката, да има в предвид, че съставането на правителство е много по-трудно, отколкото неговото разрушаване. Ние сме горди да стоим рамо до рамо в нашата коалиция и ще бъдем абсолютно предвидими пред нашите избиратели и в този следващ парламент. Благодаря ви. Въпросът е малко по-късно, ако обичате. Момент само. Аз заставам пред вас, за да декларираме, вие виждате, че нашата коалиция е сплотена, обединена, независимо от всички заклинания, които по време на кампанията бяха отправени откъде ли не е, и всякакви опити за разцепление. Имайте предвид, че ще бъдем изключително ефективна опозиция и ще работим, разбира се, за български граждани. Благодаря ви. Аз ще кажа две неща. Първото е, че все пак чухме нашите избиратели. Те ясно ни отредиха, че трябва да бъдем опозиция и ние ще проведем сериозен и задълбочен разговор с тях за това къде сбъркахме и къде те не ни разбраха. Но важно е, когато се призовава към отговорност сега изведнъж, да се върнем само няколко месеца назад и да видим кой тогава не прояви отговорност и ни заведе в момента в тази криза. Благодаря. Може ли само да довършим преди въпросите? За пръв път ви посочват като трети. Бойко Борисов каза ясно. Ако не е ГЕРБ, ДПС и ППДБ, тогава няма смисъл. Мисля, че ГЕРБ са леко шизофренични. Плюхани в продължение на един месец, че нищо не можем и сме закарали държавата в криза и сега искат от нас подкрепа за правителство. Това е най-малкото несериозно. А значително по-лошо е, че след като сътвориха хаоса, сега очевидно не могат да сложат ред в него. И не на последно място е абсолютно безотговорно към всички български граждани. Последните 3 години ГЕРБ ни пратиха на избори 5 пъти и не направиха нито едно правителство. Надяваме се да ни пратят на избори и 6-ти път. Тази пресконференция беше свикана, за да говорим за това какво ние като опозиция искаме да внесем като законодателна програма. Но имайки предвид, че парламента все още няма избран председател, може и да е, как да кажа, леко ненавременно. Въпреки това, смятам, че е изключително важно да се заявят 4-те основни закона, които ние смятаме, че трябва да бъдат приети от това Народно събрание изключително бързо, независимо от това дали се формира кабинет. Първият закон е закон за съдебната власт. Законът за съдебната власт мина обществено обсъждане, беше подготвен от кабинета на академик Денков. Мина също така съгласуване с Европейската комисия, тъй като знаете, че той е един от законите по ПВУ. И той е изключително важен, защото той гарантира честни и прозрачни конкурси при избора на инспектората на Висшия съдебен съвет и членовете на Висшия прокурорски съвет. Да се изберат честно и прозрачно, а не на партиен принцип с партийни квоти. Друг закон, който е важен за почти 1 милион български граждани. Ние сме единствената държава в Европейския съюз, в която няма закон за личния фалит.
В България съществува вечен длъжник. Абсолютно безконтролно са оставени и колекторските фирми, и частните съдебни изпълнители да тормозят българските граждани. Този закон още 22-а година беше заложен в плана за възстановяване и устойчивост. От октомври месец отлежава в парламента и не беше прият, въпреки че е в интерес на над 1 милион български граждани. Ние ще внесем този закон отново в този парламент и се надяваме той да събере мнозинство. Третият закон, който трябва да бъде поправен, тъй като беше прият дефектно, е закона за защита на лицата, подаващи сигнали за корупция. Този закон беше прият, също е по плана за възстановяване и устойчивост, но беше върнат от комисията, тъй като ГЕРБ и ДПС, заедно с помощта на по-малките партии, с които обикновено работят, вкараха текст, че ако се подаде сигнал за корупция преди юни 2021 година, лицата нямат защита. Това е в нарушение директно на Европейската директива, която законът транспонира, а също така и в нарушение на здравия разум. И на последно място, но не по важност, внасяме правилата за избор на антикорупционната комисия, както са одобрени от Европейската комисия и както са заложени в плана за възстановяване и устойчивост. Тези правила отново гарантират максимален достъп на всички организации за номиниране на членове и ясни и прозрачни конкурси, как тези хора да бъдат избрани, а не да се ползват партийни квоти. Това са четирите основни приоритета, които в момента внасяме в Народното събрание с надеждата първата политическа сила да сложи ред в хаоса, както беше обещала, да избере председател на парламента, за да може той да заработи. Ние като конструктивна опозиция ще работим за това тези законопроекти да бъдат приети в максимално кратен срок. Непрекъснато повтаряте, че се намираме в усложнена геополитическа ситуация, но същевременно ще бъдете конструктивна опозиция. На какво ще бъдете? Всъщност опозиция на НАТО, на Европейския съюз? На... И така, нямаме възможността като време да пуснем целия брифинг, но детайлите в новините. Всички лидери ги чухте. Започват да се изказват останалите представители от коалицията Продължаваме промяната Демократична България. Господин Борисов да не прехвърля отговорността на други политически сили и следващия път да се замисля, когато събаря правителство, а ППДБ ще бъдат ясна проевропейска опозиция. Госпожо Тодорова, казах ви, че финала ще е за вас, така ще е буквално по едно изречение от двама ви. Ами, притеснително е ниското качество на политическите речи и въобще на политическия дискурс в 50-то Народно събрание. И аз се надявам, че аз по-скоро политическите партии да си дадат сметка колко е важно рекрутирането и селекцията на политическия елит, за да можем и ние по-добре си вършим нашата работа на анализатори. Благодаря ви, господин Проданов, едно изречение. Не вярвам, че това ще се случи. Благодаря ви още веднъж за това, че бяхте тук, за проявеното търпение, за това, че бяхме заедно в този един от хем интересен, хем и по-сложен ефир, защото реакциите те първа предстоят сигурно.